Уважаеми гости, госпожо заместник областен управител, уважаеми директори, ще се наложи сигурно да си повторя словото, защото ние започнахме малко по-рано, всички гости ги няма все още в залата. Аз искам да кажа, че това е училището, което аз съм си избрала да ръководя, въпреки възможността да бъда директор на много училища други, които са много по-лесни от нашето, но това е училището, което аз обичам с цялото си сърце. Имах честта да работя с всички директори, някои от тях, които ни са живи, от далечната 1994 година. Аз не съм столетник, но мога да ви кажа, че паметта ми е съхранила всички хубави емоции на хората, които са в тази зала. Уважаеми бивши колеги, с вас минаха най-хубавите години от моя живот. Вие ме научихте как да стана добър учител. Вие ме научихте как да стана добър човек. Вие бяхте тези, които бяхте силно рамо до всеки млад колега, който идваше на работа. А аз бях млада. Училището беше утвърдено. Но искам да ви кажа, че не винаги е било така. В далечната 1964 година, когато точно на тази дата започва училището с 111 ученици, с директор Стоян Стоянов и заместник директор Надежда Филипова, нещата не са си дели по този начин. Аз имах удоволствието да разговарям по телефона с госпожа Надежда Филипова, която в момента живее в София, и тя ми разказа много неща от първите години, когато училището е започнало. То е създадено за нуждите на тогавашния радиозавод и е започнало с 111 ученика, които не са били с особено висок успех, а просто са били събрани, за да започне едно училище. Впоследствие обаче това училище се утвърждава, защото икономиката в града и радиозавода се разрастват, както и другите предприятия, които съществуват в региона и най-вече в град Велико Търново. Но никога на екипите, които са ръководили в това училище, не е било лесно. Пред тях са седели предизвикателства да поддържат икономиката в града и да произвеждат кадри, които са били нужни за нуждите на радиозавода, на завода за запаметяващи устройства, на телферния завод и други. Превъртаме времето. Времето се промени. Радиозавод няма. Завод за телферни устройства няма. И дойде нашето време. Ние се върнахме наново в 1964 година, когато на мен се наложи трудната задача да търся начин училището да бъде изровено от пепелта. Тази пепел, която само го посипа из чужда помощ, но тя не успя да го изпепели. Училището се изправи на крака. Наистина трудно, с много труд от страна на колеги, които сега са в залата, и от страна на колеги, които за съжаление не са между нас. Аз искам да кажа, че се гордея с постигнатото. В момента училището е с 250 ученици, които се обучават, и най-вече това училище върна усмивките си. В училището се обучават момичета, което беше моята мечта. Новите специалности, асистент на лекар по дентална медицина и ветеринарен техник, привлякоха много момичета, които са моят чар. Те са розичките, които ние си отглеждаме в училище и които винаги във всяко мероприятие влагат сърце и душа. А за момчетата, какво да ви кажа? Те може би ги срещате там, където не очаквате. В компютърни фирми, в офиси, в сервизи. Те са деца, които работят и които с труд постигат абсолютно всичко. Аз искам да кажа, ние нямаме амбицията да произвеждаме кадри, които да излизат в чужбина. Моята амбиция е нашите деца да остават в България, нашите деца да остават в Велико Търново, защото това е град, който има нужда от помощта и от кадри, които ние можем да дадем.
Аз съм горда с екипа, който ръководя, защото общата стойност на проектите, които спечелихме по национални програми, е 1 милион лева само за ремонт на училището и 800 хиляди лева, които са вкарани в оборудване на училището. Затова се гордея с моите колеги, защото те не мислеха какви средства ще получат те като възнаграждение, в коя държава ще заведат децата, а те мислеха от какво имат нужда децата, когато седнат в класните стаи. Затова сега разполагаме с прекрасен STEM център. Днес върви обществената поръчка за втори STEM център. Имаме 2 високотехнологични кабинета по електрообзавеждане на транспортна техника и кабинет по дентална медицина. Другото, което искам да кажа, че вече има и обществена поръчка, която е спечелена днес от именно фирма, която ще изгради стадион в училищния двор. Госпожа Личева и госпожа Долчинкова да заповядат. На първия ред им пазим места. Така, аз искам да ги поканя. Така и да кажа отново. Господин Георги Недев в залата ли е? Все още го няма. Добре, него ще го поздравя лично. Уважаема госпожо Личева, уважаема госпожо Долчинкова, уважаеми директори, аз накратко ви разказах това, което е нашата история, това, което сме ние. Но това, което сме ние, не съм аз, а са учителите и служителите, с които работя. Това, което ще видите, не гледайте мен, гледайте децата ни, защото те са нашата гордост. Това, което те ще покажат, не гледайте мен, гледайте колегите. Те са ги научили на всичко това. За мен е огромно удоволствие да отбележим 60 годишния юбилей на училището в тази зала, вие да бъдете съпричастни с нашата радост, защото човешкият живот е такъв. И в добро и в лошо човек има нужда от приятели. А аз наистина съм получавала винаги помощта и разбирането от колеги, от приятели, от хора, които винаги са можели да помогнат. Съответно, ние като училище винаги сме отвръщали със същото. Уважаеми ученици, вие сте последни, но сте първи за мен. Аз искам да ви кажа, че вие сте прекрасни деца. Вие имате нужда не само от знания, вие имате нужда от вниманието, което ние ви даваме. Затова аз съм щастлива, че освен един собствен син, имам толкова синове и дъщери в тази зала. Бъдете щастливи! Честит празник на всички! На колеги, преподаватели, ученици и служители. Благодаря ви за вниманието!